Здравейте отново с темите и въпросите, които ви вълнуват и които изпращате на нашата електронна поща, скъпи приятели. Значи сега ще се спра на въпрос, който е изпратил Христо Цеков, който търси малко повече подробности за промените за 2017 година. Промените за 2017 година са много разнообразни, в различна посока ще бъдат насочени те и съвсем накратко все пак ще се опитам да дам някои от елементите, чиято промяна вече е ясна. Описахме ги дори в един от последните броеве на нашето списание. Ще направим това още веднъж преди началото на сезона и в края на този сезон, защото трябва всичко да бъде много ясно показано и разбрано преди да започне следващото първенство, за да видим как автомобили, които трябва да са 5 секунди по-бързи от тези, които има тази година, ще бъдат конфигурирани на пистата. Значи, промените са примерно в широчината на гумите, които предните гуми стават от 245 мм, в момента стават 305 мм. Задните гуми от 325 мм стават 405 мм. Самите гуми ще бъдат различни. Пирели вече започват да ги изпитват, ще ги развиват, ще има промяна и в смесите. Широчината на автомобилите се променя значително. Примерно от 1,80 м става 2 м. 20 см по-голяма широчина е доста, доста сериозна промяна. Крилата стават по-големи, по-ниско разположени. Примерно задното крило от 950 мм слиза на 800 мм, което ще подобри челното съпротивление. Самото крило става по-дълго. В момента дължината на крилото, задното крило е 750 мм, става 900 мм. Просто не знам дали трябва да изборя всичко, но са страшно много елементите, които се променят. Височината на колата от друга страна над асфалта също се променя. Става от 125-175 мм, за да може да се увеличи турбулентността и да се намали пък в някаква степен влиянието на колата, която се намира пред тази, която се опитва да изпревари и да стават по-лесни изпреварванията. Дали това ще се случи е трудно да се каже. Самото предно крило ще е заострено и един куп други детайли, които просто няма как да бъдат комуникирани в една такава сесия. Трябва просто да бъдат видени тогава, когато се направят на чертежи и разкажем за тях в списанието. Идеята като цяло е да станат колите по-атрактивни за гледане, по-бързи, изпреварванията да станат и по-трудни, повече зависещи от пилота, но в същото време да бъдат изпълнявани без това чак толкова голямо влияние на турбулентността, с по-широките гуми стабилността ще е по-голяма. Да видим дали всичко това ще се случи, задвижващите системи ще се променят и всички се надяват, че тези промени ще бъдат за добро, ще бъдат в посока на това спорта да стане по-атрактивен. И естествено, големия въпрос е обаче дали всичко това ще доведе до изравняване на силите и до по-голяма борба между водещите отбори. Различни са теориите, различни са отговорите на този въпрос. Предстои да видим. При всички случаи, още тази година започва работа всеки един от отборите по автомобила си за 2017 година и да се надяваме, че ресурсите на големите отбори са такива, че ще им позволят да направят коли, които да са с по-близки качества от тези, които има в последните години. Тъй, че това е около което в крайна сметка се въртят страшно много коментари в формулата през последните седмици. Предстои да видим наистина кой как ще си свърши работата, защото и при въвеждането на сегашните хибридни задвижващи системи очакванията бяха различни от онези, които в крайна сметка се реализираха на пистата. Така че, благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.